се Методи Димитров и съм част от доброволците, които обгрижваха до преди 2 месеца и малко животните в клиника Връбница, клиника кавички, мога да го кажа, защото реално погледнато не си изпълнява функциите на клиника, ами по-скоро е една малък приют, който е част от еко равновесие и Защо ви спряха достъпа до там? Защо ви ограничиха тези 2 месеца да сте там доброволци? Първоначално започна козметичен ремонт, от който ремонт реално няма ефект почти никакъв. Този ремонт продължи около 2 месеца и претекста беше да не бъде наранен някой от доброволците и реално погледнато заради това ни бяха ограничили, като от време на време ме пускаха мене, избирателно, така е преценил директора, да виждам животните, което и това спря във времето. След това беше открита една камера на едно от дърветата в двора, тип ловна камера, която, доколкото разбрах от служители в клиниката, към момента не е била работеща и предтекста беше, че може някой от доброволците да е сложил и докато не се разбере, докато не приключи проверката и не се разбере кой е сложил, пак достъпът ще бъде ограничен. Аз предполагам, че това е чиста спекулация и провокация от страна на някой от служителите. Не визирам никой конкретно, предполагам кой е. Какво се случва през тези 2 месеца с кучетата там, с обстановката? Ами аз съм ви изпратил един клип на едно куче, питбул, който е приет е като агресивен. Той абсолютно не е агресивен. Това е друг проблем. Административната линия момичетата ще кажат повече неща. Значи този питбул на клипа се вижда в какво състояние е охранен, в перфектно здравословно състояние. Аз го разхождам на клипа, пратих ви снимка и клип от преди 3-4 дена. Кучето е в окаяно състояние, само кожа и кости. Не знам как има сили да се държи на краката. Недостатъчно хранене, некачествена храна. Докато имахме достъп 7 дни в седмицата, ние, освен гранулата, която им се полага, служебната гранула, ние хранехме с консерви, които купувахме с наши средства, доброволците, и смесахме консервата с гранулите. Кучетата, видимо, бяха в прекрасно здравословно състояние, психически спокойни, осиновяванията бяха ежедневно. Сега спряхме осиновяване, защото ние не можем да видим кои кучета са там, не може да ги заснемеме и да ги пуснем за осиновяване. Реално погледнато, кучета изчезват дори там, не можем да хванем бройката, кое куче къде отива. Това е проблема, седат кучетата на, значи вънка е 40 градуса, вътре е 50-60 градуса, на този задух седат в клетки 1,5 метра на 2 метра и ако това е хуманно, не знам, трябва да се преместим в някаква друг континент. Помагали за